части в целия мок са тези, които придават триизмерност на мок. Тази триизмерност може да се придаде чрез различни части или да се напасне чрез други части. За гъвкавостта на краката използвах ставни части, заедно с техник пинчета към тях, за да направя кръглата им форма. Тялото е направено от тухлички с наклон, всъщност то ми отне най-малко време. Ръцете са направени по същата технология като краката. Главата, изненадващо, беше най-лесна. За бузите използвах розови цилиндрични части, а за очите – жълти такива. Като интересен детайл от косата са капаците от колите и едрите части, използвани в старите сити комплекти. Тогава реших да пробвам да направя терена, но неуспешно. Бърз съвет: когато искате да направите земя в ирационална форма, не използвайте плоски части, а ъглисти, което звучи доста логично на първо четене. Денят, в който най-накрая успях да направя терена. Отличителното нещо, освен триизмерните части, се оказаха гладките тухлички с наклон. Цялата постройка е заобиколена от тъмни пясъчни части с наклон, освен горската част или частта с борчето. През този ден се съсредоточих върху борчето и зеленината около него. За борчето използвах главно маслено-зелени части, свързани чрез нелегална техника, а за стъблото цилиндрични части с чиния, която да държи самото дърво. Този съществен детайл от мока ми отне цял ден. Целта ми беше, освен екстериора, да пресъздам интериора. Най-отличителното нещо на автобуса са бобърът и линиите. Животното се стремях да направя възможно най-малко, за да не изпъква чак толкова спрямо самия автобус. За капака на автобуса използвах малки тухлички с наклон и плоски тухлички. И накрая главните герои. В конкретната сцена главните герои са Дипър, Мейбъл, Сус и Гидеън, който не сметнах за нужен, тъй като му пресъздадох робота, но се опитах да пресъздам останалите герои възможно най-добре. Това беше за днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, ми напишете в коментарите какво да бъде следващото нещо, което да построя.